Биляна? Биляна и Калин веднага да излезнат отпред. Ти ли завре връзките у Ауспока на автомобила? Познаваме ли се? Ей, хулигани! Ще ви отрежа ръчичките! Много добре знаеш, че не можеш да ме отказваш. Абсурд! Супер тъпо си! Знаеш, какво ще стане са? Ще падат глави. Нали няма да ни изпортите? Честна, пионерска. Влюбен ли си? По-важното е ти дали си влюбена. Прерязвам им гърлата и те спасявам. После аз идвам и те целвам. Човек не може да е пред този женка. Ще се ожениш ли за мен, като пораснем? Нали знаеш, че е сгодена? Не ми пука. Не закачайте детето. Сме ли си или не? Ти пожела да играем тази игра. Искаш ли? Не. Разказваш. Напиши книга. За какво? За мен.